Един ден ме попитаха през какво би преминал, за да си върнеш топките. Добре дошли в анимето пълно с Джоджо препратки до такава степен, че може да бъде преименувано на Джоджо час 7. Добре дошли в анимето, на което ще изкарам Хирошима, ако има повече от двама жителя, които ме гледат така. На анимето, в което една баба не е като другата баба. Ой. Историята, която не се задвижи от детски работи като спасяване на света, а от желание да си върнеш изгубените топки. Кое е това? Кой пуснат там вътре? Бърто си мисли, че ще влезе в женските туалетни. Анимето, в което бабите се възползват от възрастта си и хапят всичко, а моята честна реакция на това е анимето, което живее за да прави мимове. Правейки ремиксове на популярни мимове, само за да могат да ги сложат вътре. Не знам какво е това, ама трябва да е расистко. Анимето, в което годините не са отразили добре на Пейн и Луфи е на същото дередже. И анимето, в което е невъзможно да определиш кои са важните герои в класната стая. Аз съм този тук. Дан да Дан е едно от най-гледаните нови анимета за цялата 2024 година и това мисля, че се дължи на това, че е доста различно шоунен заглавие. Нека да ви дам лека представа за какво става на въпрос. Момиче Момо Аясе и момче Кен Такамура, ама всички му викат Окарун, защото иначе ще умрат. Окарун е фен на извънземни конспирации, илюминати, президенти гущери, земята е плоска и те подобни доказани факти, в които не знам защо никой не вярва. А мацката вярва в духове, призраци, проклятия и като цяло свръхестественото. Обаче и двамата не вярват в това, което вярва другия, затова се предизвикват. Момо да отиде на място, което потенциално може да има извънземни, а Окарун на място, на което може да има потенциално духове. В началото всичко върви добре, нищо необичайно, те си говорят сладки приказки, опознават се един с друг, докато изведнъж и до края на епизода вече сме събили с извънземни, взривяваме НЛО в планина, получаваме супер сили, бързето се губи пичката. И всичкото това е само в първи епизод. Сега, това аниме лесно може да го разделите на две отличителни категории, на базата на това срещу какви противници сме изправени. А ако противника е извънземно, подгответе се да видите най-малудните, безумни и откачени неща на път за училище. Госпожо, няма да ни повярвате защо закъснях за час. Що се отнася до това, откъде идват идеите за тези безумни неща, буквално може да спрете 8 годишно хлапе от улицата и да го питате: ай, хлапе, какъв звук щяха да издават извънземните според теб, ако правеха нещо с теб? Обзалягам се, че хлапето ще направи така. Това възбужда ли те до някаква степен? Ако противникът е дух, загасете лампите и си вземете кърпички, защото това няма да е лесно за преглъщане. Духовете са фокусирани повече върху емоционалната част, отколкото откачената, която винаги е абсурдно трагична, както ще разберем по-късно в видеото. Комедията в анимето е абсурдната дефиниция на перфектна, аз неиронично се кикотя на моменти. Комбинацията от невероятното звучаване на героите, особено на тези с двамата, и тази сладка динамика между героите, няма как поне да не се усмихнеш. Те наистина се усещат като приятели, които се забавляват да са заедно. Бъдете честни сега, какво бихте направили, ако брото ви дойде и ви каже, че топките са му изчезнали? Ще го скъсите от подигравки, разбира се. Ще се постарайте да запомните тия подигравки до края на живота си. Дори сравнително голяма част от сезона е това просто да се лигавим и базикаме един с друг, наляво и надясно, без историята непременно да има задължителна посока на някъде. Отново, те не искат да спасят света от унищожение, а само да намерят тъчаците на тоя. И боже, трудно ме да преценя кой ми е любимия герой. За мен ще е или Момо, или Турбограни. Поне е със супер вайб. Вижте как бяга. Понякога просто се разсевах и спирах да чета какво подяват да си говорят героите и просто гледах какво прави Турбограни в бекграунда. И е сладко, забавно, смешно. Много съм се смял, особено на Турбограни. Хе-хе, момчета, чуйте това. Романс. Бум! Чакайте, оставете ме да готвя. Това е едно от много малкото шонен анимета с всъщност добра романтика между главните герои. Обикновено повечето шонени оплитат романс елемента с главната история до степен, до която става малумно и непоносимо. До такава степен, че показалеците започва да играят прескачане. Прости хора сме все пак, понякога няма как да се издържа. Но тук, ако не броим това потресаващо усещане да им хванеш гъвите и целунете се.
Сега! Тяхната връзка е изключително сладка и се развива доста плавно. И най-важното е, не се усеща така сякаш пречи на главната история. И защото е част от главната история, за разлика от някои други ситуации. Да мамо, сякаш близнаци раждаме. Как е част от главната история, питате? Ами нека да ви напомня, че му търсят тъшаците. Ако Борото няма тъшаци, как се очаква от него да... Вижте, обичайно не е тайна, че аз не съм голям фен на романс аниметата, сами по себе си поне. Гледал съм романс анимета, има доста, които харесвам всъщност като тези, но лично аз съм някой, който не е хлътвал по момиче или момче от почти 10 години. И спойлер, не съм на 40, на почти 22 съм. Всъщност, до момента, в който това видео излезне, може да съм на 22. Това видео го записвам на 8 февруари, а аз съм роден на 11. Да, вероятно съм на 22 вече. Така че може да се каже, че една от причините да не гледам толкова много романс анимета е защото са просто доста далеч от мен и като цяло света ми и на това, на което съм свикнал. Ама може да е просто защото съм задник. Най-вероятно е второто. Но ето е и уловката. Единият начин да имам интерес да гледам романс истории е или да са само романс истории без странични елементи и това да е основната история, или Б, да е огромна част от главната история. И дан е второто. В повечето шоунени романтиката между героите се усеща, как да го кажа по-нежно, ненужна, пречка, трън в окото, елемент, с който историята може и без. Един вид ненужна. Това е най-политически коректният начин, за който може да се сетя. Но в дан връзката между главното дуо еволюира със всеки епизод, стъпка по стъпка. Преплита се с главния плот до степен, до която му става есенцията. И въпреки, че може да има досадни клишета тук и там, като любовният тригълник или четириъгълник, е много приятно за гледане. И с други думи, това е романс аниме, което аз гледам. Запишка топки извънземни ремане. Комбинацията от тези думи не се среща често, мамка му! Няколко пъти вече похвалих колко е забавно анимето и заслужено, но ако беше само това, дан далеч нямаше да е толкова обичано, колкото е в момента. Помните ли какво ви казах за това какво става, когато опонентите ни са духове? Да, ами... Добре дошли в епизод 7 на дан. Това тук е един от най-добрите аниме епизоди за годината. Анимация, кинематография, диалог, озвучаване и музика, емоционално въздействие и о боже, това емоционално въздействие е достатъчно да накара възрастен спартанец да се навлажни очите. Този епизод е нищо по-малко от шедьовър и множеството реакции на него и циврене по него са едно доказателство. Това е сърцераздирателен епизод, много труден за гледане дори. Нека да ви дам допир до тази трагедия. Самотна майка с дъщеря, която работи здраво, за да може да държи усмивката на дъщеря си. Защото усмивката на дъщеря й е единственото нещо, което я поддържа жива. Единствената светлина, която вижда. Вероятно знаете, че за самотна майка живота би бил труден, в която и държава да беше. Но в Япония конкретно ситуацията е малко по-сурова. Вижте, обикновено когато автор реши да разкаже такъв тип история, от мой опит знам, че никога не е случайно. Затова реших да направя леко проучване, за да потвърдя моите съмнения и сега съм убеден, като казвам, че тази част от историята е очевидна критика към японската култура от автора. Защото, виждате ли, вероятно повечето от вас знаят, че работната култура в Япония е доста сурова и сериозна. Много компании и работодатели изискват много допълнителни часове. От работниците се очаква да работят допълнителни часове. Мапа не мапа! Стой далеч от тях, остави клетите хора на мира. И сега си представете в каква ситуация би била една самотна майка, която работи нископлатена работа и от нея се очаква да работи допълнителни часове, докато има да отглежда сама дъщеря. Да, сега вече съм убеден, че разбирате на къде започвам да бия. И в анимето има нещо, което не се забелязва толкова лесно, колкото е в мангата. И това е, че тя трябва дори да си продава тялото, за да може да поддържа някаква форма на нормален живот за дъщеря й. Тук наистина става ясно, че дъщеря е единствената светлина, която има в живота си. Че тя е единствената причина тя да се старае толкова усърдно и да минава през всичко това. Но разбира се, ако беше само това, нямаше да е достатъчно трагично. Трудна за гледане сцена след трудна за гледане сцена и накрая тя си слага край на живота. Без да знае дори къде е дъщеря й. Забележите как дори не виждаме лицата на злодеите. Това е така с цел, че ако имаха лица, тъгата и гнева ни щяха да бъдат насочени към тях като личности. Но така, това е
майсторски начин от страна на автора да насочи гнева и вината ни към това като социален проблем. Един вид не като просто една личност, която прави зли неща, а като цялостен обществен проблем. Показва, че проблемът има по-дълбоки корени, отколкото това просто да отидеш да прибиеш тази една личност или двама. Именно заради това няма да търсим безлики личности за отмъщение, а гнева ни се очаква да бъде насочен към обществото като голям социален проблем, че се позволява да има такъв тип ситуации, към корените на проблема, а не към плодът. И всичката тази трагедия не е достатъчна, защото накрая дори не сме сигурни дали тя отива на някое по-добро място, след като чува думите, които винаги е искала да чуе. Майките са слабото място на повечето от нас, без значение дали си момче или момиче. Не случайно ги използваме, когато се ругаем. А майката, путката! И знам какво си мислите, че ще долетите до Япония и ще оправите този проблем, като спасите поне една майка от самотно майчество. Ще бъде вашият жест на героизъм, едва ли не. Съвземете се. Момчета, вие сте в моя канал. Мислим еднакво. Това беше смешно. Добре, че беше само шега. Но преди да вметна, като някой, който е чел мангата малко напред, това няма да е последния път, в който ще се реве. Повярвайте ми. Като цяло да, Дан да Дан е сред най-добрите анимета за 2024 година. И аз ти препоръчвам да го гледаш. Искам също и много да благодаря на сладурите в Patreon за подкрепата. Специални благодарности на Сад, Кърст, Пам Дидарк, Джон Смит, Гирт Трик, Стоянов, MLP31 и Елън Джо Енджойер. Благодаря от все сърце, момчета, благодаря ви много за подкрепата. А ако искате да ме съпортните, Patreon е най-добрият и най-прекият начин за това. Линковете за тези работи ще бъдат долу в описанието. Благодаря ви много. Това ще е от това видео. Отново нямам представа как да го заключа, така че ако видеото ви е харесало, оставете по един лайк. Ако искате да видите още такъв тип контент, subscribe с камбанка, много ще го оценя. Ще се видим следващия път, а и също другата седмица.